Здравейте, хора, аз съм Матвиен, сте. Здравейте, приятели, аз съм Азов и съм на гости в дома на Мъци. Това не са твои приятели, това са мои приятели в моя канал. Днес това, което ще правим в Мъци канала с Тодор Азов, е да четем коментари под мои видеа, под влогбок видеата в Мъци канала. Да. Това е нещо, трябва първо да кажем, което Азов обикновено прави в канала си. Аз до сега не съм го правил, в смисъл, чел съм коментари, но не на глас и не в видео. Преди това искам да кажа, че може да си купувате тениски от Мъци платформата Sunday Habit. Писал от Мъци магазина, платформата е Sunday Habit, тя не е на Мъци. Може да си купувате тениски, шапки, раници, свичери, якета. Пижами. Пижами нямаме за сега, но е много добра идея, трябва да пиша на... Да. Аз не знам как се казват хората, които държат Sunday Habit. Да, между другото. Ти ли ще четеш коментари или аз? Еми, айде то ти. Само преди това искаме да кажем нещо. Тоест аз искам да кажа. Мъци много обича аудиторията си, Мъци много обича феновете си. Да, бе, затова ми казваш. Майка ми да я поговоря по телефона, ще звете. Това днес се случи, защото бяха много досадни. Ако видите Мъци навън, видите, че говори по телефона, не дейте да му досаждате. Биг Брадър, искам да говоря с теб. Аз съм на 65 години, гледам за първи път ти пиша коментари, аз само тебе гледам съдийка, не знам за Мунда, аз съм свободен, само нейни канал, аз съм се абонирал само на един канал, само на твоите ми голям фен, искам фен среща в Хасково, аз живея в Хасково, искам да е този месец. Чакай, ай да пробваме, ако сложим въображение по приятелни знаци, може би така ще добием представа какво иска да кажа. Аз съм на 65 години и гледам за първи път. Пак имаш да мога като. Добре. Пак имаш да мога като. Но имаш 65 годишни фенове. Мъци, качи по-як клип. Всъщност аз не можах да разбера какво има предвид. Казва ти, Мъци, качи по-як клип най-накрая. Или Мъци, моля те, качи по-як клип. Или ти казва, Мъци, качи по-як клип от преди. Тоест ти току-що каза три еднакви неща. Мъци, качи по-як клип. Не, Мъци, слушай. Каза три неща, не, са с различни тонове. Които се казва Мартин, наистина бог. Папка, аутизъм. Отново няма. Тогава коментара трябваше да е така. Кола, гола, маска, бе, Мъци, обичам те и продължавай в същия дух. Папка, аутизъм? Защо хората ядем една пилешка хапка на 2-3 хапки? Това всъщност е добър въпрос. Много, много умен въпрос, не знам защо се казват. Къци, кажи на твоя приятел да не се прави на педал. Вижте сега какво искам да кажа. Първо, не се казвам Къци. Кай, иронията е, защото той не се прави на педал. Да. Той просто си е така. Иво Холт си е хомосексуалист. Нх, брр, Жокер, нх. Изпуснал си е телефона, докато е гледал клипа и това си е получил коментар, да не знам. Може би искал да напише XD. Мъци, аз няма да забравя и я. Ма Мъци не е тръгнал да умира, че да го забравяш. Тя не ти е казал, че те няма да забравя. А, тя някой друг няма да забравя. А защо на мене го казва? Просто няма да забрави, приеми го. Подцени това, че няма да забрави. Ама то аз може да искам да забрави. Зависи какво. Мъци, не те хейта, но тесента не ми харесва, защото е много тиха и се чува оригинала. Чай бе, това не е малко дете, защо така го чета. Мъци, не те хейта, но тесента не ми харесва. Тесната. Еми съжалявам, следващия път се постарая да ти хареса повече тесента ми. Мъци, ти брат близнак ли имаш? Точно така. Не, не го прочетах правилно. Мъци, ти брат близнак ли имаш? Не, пак не го прочетах правилно. Мъци, ти брат ли знак ли? И пак по същия начин го прочетах. Мъци, ти брат ли знак ли имаш? Може ли вече да отговоря? Може да. Нямам, това се нарича клоун ефект, което си дял в клипа, но се радвам, че съм успял да те заблудя. Тодор Азов е прав. Мъци, мерси, че си ми дал сърце! Моля! Къде го намери толкова ментално да му дам, нали? Леле, по-зле си от Емил Конрад. А там дъното е близо. Това е много голяма обида. Това е наистина обида. Да си по-зле от Емил Конрад. Не е Слави Трифонов, а е Слави Трифанов. Засрами се, бе! Фен номер едно не знае фамилията на Слави. Ами той се представя с артистичния си псевдоним, откъде да знам, че всъщност е Трифанов. Оле, верно, да. Оле, да. Ама аз не знаех. Вече знам, че това е Слави Трифанов. Макар че той има много хора, за които си мислим, че се казват по един начин, а те се казват по съвсем друг, нали? Така много да, разум. Да. Добре. Как? Да? Да? Ти не можеш да схванеш. Как се казва, ме? Тодор Азов. И тогава? Това ти името Тодор Азов. Това, че така се представям, не значи, че... Не, ти се представяш като Тодор Азов, но всъщност се казваш Тодор Азов. Да, всъщност, това е така. Направи пародия на Fortnite! Фу? Как се прави пародия на игра? И така, хора, това беше днешният клип. Ето тук може да видите канал на Азов, да се абонирате с него. Чао, това беше всичко от нас, чао! Да, кажи нещо. Бъдете здрави.